Bowling. Ce ce na portal. Let's play this. Oh my god. Yeah. Ce că e cu praf hăbă. Use. A, da, top key, ok, ok. Sok mai dick le mai ban. U sok mai dick is kășla. Boom strike. A, na kill. Чакай, аз влезам по О, да, то дава и точки, бе, гайс. То дава и точки, откъде му и да го реснем обаче. Краш, какво правя в хъба? Ми, абе, човек, майка ли съм ти, бе, човек? Ко правя в хъба, човек? Ко се натиснал, бе, човек? Не през портала. И ми сори мотор, човек. О, тук това светлините. Е, сука, не. What? Тук що не мога да дойда? А, не мога да дойда. Добре, то... Дай ми го. Дай ми го. Мерси, мерси. Картофки! Ням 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 ням. Ето ми е бургери. Моля да седне тук. Между другото, наистина мой се редува ми тук на това нещо. То са добре направен боулинг. Слушайте, да, слушайте, слушайте, чакайте, чакайте, почваме да говорим в играта, окей, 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 окей. Добре, слушайте, слушайте, guys, слушайте, слушайте малко, сега, чакай само да видя, Лас 12, 12, лас 17. Не знам как се ресва, гайс. Смисъл, чай да видим. Можем да реснем от тук. Май от тук. Да, изчакайте само малко. А, така, добре, реснете ги тия работи. Сега. Не, от другата страна трябва. А, окей. Не, бе, не е фърля, бе, не е... А, чо, аутизъм? Тъп ли си или си гей? Избери си едно от двете. Сега, мисля, че ни трябват 5 човека. Смисъл, сега ще ви кажа на радиеца. Искам всички да седнете на това. Всеки да седне на фтюела. Всеки да си избере място, към което седне на фтюела. Дори... Ти трябва, може би, да... Чакай само. Ти трябва да усилиш, може би. Чувате ли ма, че ще седнете от заре? Чувате ма силно, нали? Значи е от теб, малък. Сега ти отзади на бара, ако трябва. Добре тога, смисъл те с които са на бара да станат, да застанат зад тия, които са седнали. Отзади да застават. И смени скина, Марто. А, не, извиняй, стой скин. Помислиш, че са с моят скин. Те на бара. Ако трябва дори, всъщност, не дейте сега, дайте просто стоите на столовите и обърнати. Окей, сега, чай да видя. Ринго, я отиди на столчето пак. Андей сяда, просто застани до стола. И това е Марто. Марто мейстър, отиди ти на едно столче. Окей. Сега. С един повече сме, обаче няма проблеми. Аз съм рефера. Добре дошли тази вечер на боулинг. Момент само. What the? Добре дошли тази вечер на боулинг турнира, само не искам да фърлят храна. Събрали сме се днес за купата на... не знам за каква купа, но някаква за боулинг е. What the fuck? Кой фърля пак на питки, бе? Искаш да изгоним от заведението, момче? Ти във вас те ли фърляш храната, бе? Майка ти кота ви, знаеш как ще играй колана?
Окей, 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 окей. Така, така, така. Сега. Сашва Делнюм. Който иска да е от отбор едно да се дигне ръката. Сега никой не може да стигне ръката. Добре, чакайте, не, аз бъзикам. Стоп. Кой е публик? Аз. Този, който спечели турнира, печели мен. What the fuck? Почти ме обиди да играе и аз. Уинк. Така, добре, сега избирам 5 човека. Сега. Фейс Нико, отиди в дясно там. Супер, супер ейджента. Много приказа заради това. Супер ейджент, стой в ляво. Отиди в ляво. Спарта ти каза, че ще играеш, или? Да, айде. Отчей в дясно при драмата. Лоус, отчей при супер ейджента. Ей там в ляво. Ляво. Ай, ти я задържи този микрофон, чувам се, бе, паляк. Така. Ачката, да те прати ли преотисти ли? Не! Нямаш избор. Окей. Ако го направиш, ще дойдеш, ще отрежа езика. Окей. Шунката беге от тия преотисти. Добре, вижте, ти има аутизъм е в дясно, ти има рокетса в ляво. Окей. Ринго, че тим... Не, чакай, тя няма да е Тим Рокет. Тим... Кое ще е? Тим... Кажете им... Таглайф, ай ху... В ляво е... Ай, Майнкрафт, ай ху, в ляво е Майнкрафт. Окей, Ринго, че е в Майнкрафта тим? Че е в Майнкрафт тима? А, не, аз съм публиката. Окей, добре. Ху, Петър, че е в Майнкрафта код тима? Извикайте, не, това не е Майнкрафт, това е аутизъм ти има, че е в Майнкрафт ти има, отрасна. Или лошо ми е. Лошо му е, но чай какво да бре. Окей, Марто. Марто, не, спри, бе. Ай, човек. Ай, нарочно ресвам и скоро да няма такова, ти тъп ли се, човек. Марто, че е в аутизъм такова. Чакай, там трябваше да има 4, къде е четвъртия? Този. Шунка, отиди по... застегна се на сцената. Краш, ти как виждаш сцената? Хакер. Чай да го банна от таковато. Как хвърце? Само едно нещо спечели, момче. Ни че станеш феймас, нито нищо. Както и да е. Как се хваля, хора? Отдолу се вижда малко бакграунда. Я да видя как се вижда бакграунда. Се тая, какво се вижда. Сега. Така. Да. Казахме, искам да седите на едно място и да спрете да хвърляте топки. Чухте ли? Искам да седите до сцената. Да станете до сцената, защото спираме да играем. Още един... Пускай топката. Стойте така и не искам да правите мизери. Същото се отнася и за Майнкрафт тима. Добре. До стената ве искам. Ай, спира взимаш топки. Ето, взе топка. Но май, аз не играя Майнкрафт. Окей. Тя да видя къде е това. Ачо, че е в Майнкрафт тима. Нойс, че е в аутизъм ти има. Левечер, че е в Майнкрафт ти има. И про Килър, играй ли се? Окей, че е в аутизъм ти има. С един повече... Не, стой. За да е честно, отиди в Майнкрафт ти има. Аз идвам двашта, бе, чил. Чил, окей, сега, аутизъм ти има, с които могат да седнат сядите на това. Аз тук ще съм сам, бат. Краш,
Сега, останалите отизъм, че има, искам да станете отзади и когато стачи и са такова, че други ще сядат на място. Окей, Спарта, ела тука. Спарта, идвай, идвай. Аз се изморих. Окей, стой прав тука. Окей. Окей. Редуете се, нали, кой да сяда и кой да седи отзади. Така, същата работа направите и това. И Майнкрафт отбора. Направите по същия начин. Чудих се как беше името на отбор. За секунда. Майнкрафт отбора, вземете си позиции тук на това и някой да застанат отзади. Вижте как е от моя отбор. What the fuck? Ей, така се играе. Така се играе. Добре, защо и двамата седнаха между мен? Още един да седне. Лоус, не дей натиска копчето повече, чухте ли? Не дейте натискайте, защото се ресните резултата и това ще значи, че официално сме победили. Окей? Окей. Сега. Добре, няма значение. Слушайте. Искам първите два от Майнкрафт тима да вземат по една топка. Аз. Окей. Аз. Помнете кой кога е станал, да знаете. Помнете кой кога е станал. Така, окей. Окей, искам да се наредите единия тука, другия в ляво. Средната няма да се ползва, само най-вляво и най-вдясно. Наредете се. Като сте готови, хвърлете. Как хвърли? Пинк! Мъквай, бе! Окей. Сега. Добре, сега други двама. Чакай, Джен и Петърчо. Мисъл, ще видим така да редуваме отбори, защото аз не знам как стоят нещата с това. Добре. Но все пак да. Защото виж, принципно, виж какво пише горе. Петърчо, Волс, Левячур, Фейс, Нико. Разбираш, обаче странно. Затова ще гледаме да използваме левите, най-левите, нали, ще съберем скоровите с и после нашия отбор. Добре, други двама от отбора да дойдат. Другите двама да седнат, да се върнат на позициите. Окей, като сте готови, хвърлете. Ти държиш, бе? А, няма... Уа! Да, трябва да ги събориш всички, то беше три такова, докато не ги събориш всички ти, или два пъти хвърляш ли, аз не знам. Чай сега ще разберем. Да, два пъти хвърляш. Два пъти. Направих страйк. Окей, да, значи два пъти хвърляш или явно, не знам, трябва да ги събориш всички ти ли. Добре, другите двама да дойдат, да вземат по една топка. Чакайте, от някой от вашата мета и направи страйк, бе, краш. Кой го направи? Кой го направи? Аз го направих. Защо? Нойз го направи. Е, без искам го направиш, трябва. Е, добре, аз ти как да седиш отзади и да сядаш, човек. Е, ти нали как да дойдат други два мотобор? Ай, човек, услушвай се, бе. Всички стоят отзади и съм пред другия отбор. Сядай там, успокой с хормоните. Добре, ваша Майнкрафт отбора да такова, да хвърли. Вой как е хвърли! Чуве, вой как е хвърли! Успокой се, нищо не са ти направили кеглите, бе! Окей, сега. Двама от нашия отбор да вземат топки. Ай, стига сте хвърляли, бе. Ай, стига, бе. Нашия. От Майнка, аз от аутизъм отбора да вземат топки. И когато са готови да хвърлят. Ми, ясно знам. Трябва по време на учиш се и това. Не, знаеш че... Виж, хващи канал си и пусни като ти замяташ. Пусни, ето. Така, става вече. Хайде. Ама само гледайте да не такова очи. Ами, добре, един е... Днес направи. Виждам на къде отиват нещата. Виждам, че и публиката дори назамерва с лайна. Мисля, че го заслужаваме направо. Добре, следващи двама. Следващи двама, не.
Окей, значи правилно сме взели, правилно име сме взели за отбора аутизъм. Окей. Окей. Добре, двама от нашия отбор. Двама хвърляха, още сега двама пак трябва да хвърлят. Можеш. А? Да, не ги е разсетнал, просто никой не може да ги оцели. Не, не фърляйте толкова топки, ко правите бе? Ко правите бе? Кой го прави? Искате ли да спрем да играем? Кво развече, кажеч? Спри да фърляш ти храна, не ти ли умръзна? Първи път смешно, а после човек. Еми страйк, извинявай. Окей, следващи два маси и последния от нашия отбор. Още един трябва от нашия отбор, който ни е фърлял. Кой от нашия отбор ни е фърлял? Рефере, пътели са ви. О, ботофлип. Рефере, пътели са ви. Много добре знае. Дали я мога да фърля така или? Той е, на него съм пътели. Окей! Явно и аз падам към... Добре, Уолс, явно трябва да махнем от тук. Няма проблеми. Брато е средата, тя се реса само от тук. Ами да, ма смисъл, човек, дете така играем на дадено място. Ето, вижте какво направи човек. Ресна таковато, човек. Реснах ти това от натискане. Аз затова ви казах да спрете да барате, защото го ресвате, човек. Вие не ми вярвате. Само средното, само таковато, няма значение, човек. То пише, нали, frame 3, score 19. Да, и на второто пише frame 1, last 13, тъп ли си или си олигофрен аутизмо? Не знам. Ами, разбирам, че не знаеш. Съжалявам, ама... Хубай, почваме от начало и ако видя още една мизерия, спираме да играем. Направо ви го кам, подгответе се психически. Ако видя някой да хвърля храна или да прави мизери, искам правилно да се нареждате, разбрахте ли ма? Докато не кажа нещо, не го правите, естествено. Така, наредица, искам, както съм ви казал да се нареждате, така искам да се наредя. Искам да има трима на кауча и един от заре, докато останалите двама хвърлят и да се сменят. Не искам да има тези, които не играят, има ми си барманка там, спарта там, да са гъчи там, да свини малко да порасне, защото после ще я дънят, който с кой отбор спечели. Тоест, извинявам се, барманка и уни лапи там на 13 е сервитьорката. Ако имате някакви изисквания да вземете картофки или нещо, се поръчвайте от 13 годишната. Наредайца, добре, така, наредица, искам да си нареден, чухте ли? Не напразно има сервитьорка, тя ще идва при вас, чухте ли? Искам да си нареден. Искам да си нареден, казах. Окей, okay. Добре. Тим Майнкрафт, вземете по една топка. Окей, okay, наредица. Занимаваш му. Добре, щом сте готови, хвърляйте топките. Окей, okay, харесва ми как започвате. Харесва ми. I like it. Окей, okay, може би имаме шанс. Другите двама, както ви... Окей, okay. Искам да се нареди Майнкрафт отбора, искам да се вземат позициите. Не сте седнали, не сте... Ай, мъква, бе! Седнете, изчакай. Седнете на това, казах. Те, с които могат да седнат. И един трябва да има отзад. Как се наля... Вижда, забелязвате ли прасето как се наля с картофки? Що заребяваш 13 годишната ви? Не те ли е срам? Окей, всички по местата. Ти Майнкрафт може да фърляте топките. Бе, как се изсили, човек. Окей, може да седнете, да дойдат другите двама от отбора ви. Ай, мчета, вие сте
Вие сте надеждата на вашия отбор, кога си готови му е да фърлите топките? Вижте къде, откъде? И то си сили, човек. То с къде се засили, виж как фърли, човек. Окей, мерси, мерси, мерси. Чакай, чакай да го оставя тук. Ей, тук. Чакай. Мерси. Окей. Тим Майнкрафт свършиха с техните хвърлянки. Сега е наред Тим Аутизъм. Двама от нашия отбор да дойдат и да хвърлят топки. Окей. Добре. Когато сте готови... Добре, окей, ти вече хвърля. Харесвам тая топка огнената между другото. Някой се налива без задръжки, човек. Окей, други двама искам да се седнете по местата. И как супер. Така че мога да те ударя. Добре, липсва още един човек тук от заря. От нашия отбор. Ти мълчизъм. Спартата. Окей, ти мълчизъм, може да хвърляте. Добре. Поне и ни гордо, като тях се справяме. Обима. Обима. Окей, седнете се на местата, бойс. Още един с мен да хвърля, искам тая огнена топка. Аз. Добре, защото двама човека взеха топки. Окей, кой трябва да хвърля с мен? Затова ви казвам, че трябва да се сменяте, като да сядате и да ставате. Да. Какво да аз? Няма всеки се редува, няма да аз, бе. Кой се ръща? Аз парти. Да, точно е. Малко ми паря, ама се опра. Окей, като сме готови... Добре, ти си явно си готов. Кой си ти? Страйк, бой, страйк. Кирио, Кири ми сенпай, искам да ми викате от цяна тапка. Добре, другата игра, никой не се кирише, защото аз направих страйк. Дискриминация. Окей, Тим Аутизъм приключиха. Тим Майнкрафт да се сванат две топки. Добре, Петър и още някой. Добре. Добре, явно. Окей, Петър и Килъра, когато си готови, хвърляйте. А, не, и Лоус явно. Не, той. Окей, хвърляйте, като сте готови. Майко. Леко, че тавана е скъп. Окей, следващите двама от Team Minecraft. Не. Играем. Спокойно. Играем. Играеш? Заповядай. Не съм гладен, моето момче. Добре, когато си готови, хвърляйте топките. И как се изсилиш, оцели ме? Махай съм. И цели двама, то смаеше на Дени Страйка. Спокойно. Искам да се успокоиш, разбрали? Да. Окей. Следващите двама от Team Minecraft, когато са готови, може да фърля топките. Сядай, човек. Гледам. Айде, давай. Чист човек. Пак се изсили... Ооо! Видях нищо не направи. Окей, готови ли сме? Ти имал, че знам, трябва да ги щупим. Играем 3 от такива рунда. Те този и още един път още имат такова. Добре, окей. Двама човека от аутизма да вземат. Двама човека от имал, че знам, може да хвърлят топките, когато са готови. Е, вижте сервиторката, барманката или бармана. Е, ти има очиза, малко дигнете си играта. Окей, други... Не, няма от начало. Сядай на бенча. Аре, други два малко ти има очиза. Да. А колко карга ще се стоите? Колко карга? Какво? Колко карга?
три. Сега ние правим нашия кръг и после е последния кръг. Окей, okay, двама от аутизъм ти има да вземат топки. Добре. Още един трябва. Краш, само питам един следващ въпрос. Чил, бой. Думата, нали? Тук е забранена и е позволена. За мен е позволена. Така, когато сме готови, ти има аутизъм, може да хвърли топките. Спарта, той другия не е много добър, ама окей, окей, седнете. Сега трябваме още един, кой трябва да фърля с мен? Добре. Някой трябва да фърля с мен. Някой трябва да фърля. Някой трябва да фърля с мен топка от Чима Очизъм. Кой трябва бе? Ами дейте първата храна, ой! Не знам, не съм аз. Искам огнена топка, между другото. Малко беше при нас. Okay, okay, okay. Ще му оставим. Стейте, може да е късметлиска. Е, добре, всъщност... Лази ми луната. Къде е луната? Окей, трябва ми още един от тима аутизъм ми трябва да хвърля с мен. Краш, заповядай! Окей, готови ли сме? Кога сме готови, може да фърляме топките. Добре. Сега. Гледате ли, момчета? Гледате ли? Всичко е изчислено, всичко е калкулейтед. Ауто е мърчува. Смисъл малко не е, ама айде. Окей, добре, окей. Последен кръг, Minecraft Team, дигнете си играта. Между другото, добре са скорочи, почти сме равни. Тим Майнкрафт, вземете топки, когато сте готови, може да фърлите топките. Не имаме 3-6 точки, те имаме 3-4 точки. Може да спрете да хвърлите храна, защото след малко ще извикам охраната и ще ви изхвърля от тук. Няма наляво, само надясно. Кажи. Точките ни имам 3 и 6. Окей, Team Minecraft, двама от вас да вземат топки. Не храна, моето момче. После знам кой ще чисти салона, само казвам. Абе, ти ще влезеш сега. Team Minecraft, когато си готови, фърлете. Вие какво да ни правите? 360. Ачо, между другото ти цяла игра кериш отбора си, не знам, а сигурно са гордият с теб, човек. Окей, другите, последните двама от Minecraft има. Крашен, дай ти на дяволската. Чай сега такова тук. Само после да го изчиш. Окей, добре. Team Minecraft, щом сте готови, това са последните топ, които фърлят. Тъй, че... Ооо, този път гъджа, браво, страйк. Джей. Между другото, трябва да си дигнем играта, защото може да набият, гайс. Имат колко вей... Чил. Окей. Добре. Мерси. Тим Аутизъм, двама човека ни трябват да хвърлят топки. Не, изчакайте да видим какво ще стане. Окей, двама човека от Тим Аутизъм. Двама човека, окей, Спарта и Шунката. Като си готови, хвърляйте топките. Ай, не ти пашете, бе! Окей, май ще имаме един страйк. Гъджа. Всички мои да плюем после по Спарта. Окей, мерси. Ой, къде отиваш, чакай. Окей, още двама човека от Team Minecraft не трябват. Team Autism. Да, извинявам се! Аутизъм! Още един от аутизъм ни трябва. 2C1 е също.
Не, не, не на празно. Свинявам се, обаче ти има аутизъм, наистина си ти има аутизъм. Добре, още един от има аутизъм. И аз, и аз. Губите, губите. Още един трябва, гайс. Кой не е? Искам само да споделя, че нашия отбор просто почва да идват при вас и бягат. Да. Както и да е. Добре, когато сме готови, ти има аутизъм. Да, да, да. Ти има аутизъм, когато си готови, фърляйте топките. И да не оцелят, и... Окей, окей, последни хвърляния. Всичко зависи от вас. 9 на 50. Ай, пропускаш, краш. Давай, краш. А краш, ко прави? Уинк, уинк. Вие представители са на пропусна човек. О, ес, значи, ай заради теб, Да се хвърля, бе, глупак, да се хвърля, виках 34 пъти, човек. Окей. Аз казах. Ко каза? Кора ми Янко ли каза? Окей, Марто, остей той да фърля, Нико. Имам кашани, имам кашани. Добре, ти има аутизъм, последните ни топки, човек. Готови ли сме? Аре, идвай тук да фърлям топките. Когато сме готови, може да фърлям топките. Давай! Айде! О, мисля, че успея! Е, той няма успей, това е тъжното. Не знаете, всичко зависи от мен и... Ти има аутизъм! Къде е лолито сега да изкърчим? Ай, момчета! 6 чека сега ще... Тихо, само да си кажа джока. А, сега се прибираме 6 човека. Честно ли? Давай 56 на 53. Не печелим. Как бе? Дай с математика. Е, пресметни. Бъй, краш, наистина. 3 точки. Ти момиче, само да кажа джока, ти момиче, сега като се приберете го чака едно голямо едно, не, го чака едно голямо слънце. Аз съм джаря. Кървати човек.